Здравей, Боян! Здравей. Сподели първи впечатления, не е тайна, че ти си един от основните менеджери на Inclusive Club. Доста по-си запознат след днешния ден. Какво ти се ще да кажеш на хората? Моите първи впечатления, че това е нещо изключително ново на нашите географски ширини, поради простия факт, че първата професионална препоръчителска мрежа в недвижимите имоти. Според теб това нещо дали има бъдеще в България? Абсолютно да, поради простата причина, че както днес видяхте и предишния семинар вчера, всичките 80 човека, които дойдоха, са от различни бизнеси, собственици и прочее, и няма възрастова рамка, за която да ги ограничава по някакъв начин да го действат. Кое е нещо, което най-много теб докосна? Твоя лайт мотив в тази цялата работа? Моята лична причина, която най-много запали искрата в мен е, че личностно се израства, има изградена система на работа и по никакъв начин това нещо не пречи човек да се развива. Чудесно. Би ли препоръчал този бизнес на всеки един човек или би ги селектирал? Както видяхте вчера и днес, аз идвам вече с готов изграден екип от 16 човека, така че действаме пряко в тази насока да препоръчваме абсолютно всеки. Чудесно. И за финал, каква препоръка или послание би дал на нашите зрители, които им е интересно и биха искали да станат част от клуба? На първо място хората трябва да дерзаят, да не се страхуват да рискуват и да не се страхуват да се провалят. Чудесно послание от човек, който ще бъде основен двигател, така че не е зле да го последвате. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, Боян, и успех. Благодаря и аз.